Това, че те те гледат и че те заради тях ти си до тук, те са твое огледало просто. Разбираш ли? Това е твоята гледна точка, не съм съгласна, защото тая аудитория, която примерно ме следва в Инстаграм, доста голяма част от тях са и в YouTube. YouTube е монетизирана социална мрежа и те реално ти плащат пари. Просто не го усещат. Просто не излиза от техния... Да, естествено. Просто не излиза от техния джоб. Това левче, примерно, което съм получила от тях. Тоест, не че съм им длъжна, не че те трябва да ми определят точната посока. Аз имам посока, но трябва да се напасвам спрямо тях. Защото те, ако искат Зами, аз ще се обърна на Зами и ще му кажа ела в подкаст. Ако искат Галена... И ще дойде моят ред да взема 3000 лева. 2500. 2500. Абе, за тебе... 900? Ето, виждаш ли? Виждаш ли? АВМ. Цъка. Да, по-скоро го казвам от тази гледна точка, че трябва да им обръщаме внимание, трябва да им отговаряме, трябва да има обратна връзка, постоянно да имаш комуникация. Аз всеки ден си отделям около 15-20 минути да си отговарям на реквести.